Ако искаш кучето ти да те обича, избягвай тези две грешки. Първо, да не го разхлаждаш достатъчно дълго. Всички хранителни вещества, протеини, мазнини и въглехидрати се преобразуват в енергия. Ако кучето приема повече енергия, отколкото успява да изразходи, то започва да натрупва излишни мазнини. Мазнините се натрупват не само в подкожните тъкани, а и около самите вътрешни органи на живот, което в един момент може да наруши тяхната функция. Желателно е да извеждаш кучето си колкото може по-често или да правите по-дълги разходи. Второ, да не посещавате редовно ветеринарен лекар. Подобно на хората, животните също се нуждаят от профилактични прегледи, а не само когато вече има някакъв здравословен проблем. Посещението при лекар е свързано основно с извършването на неприятни манипулации за кучето ти, като например поставянето на инжекции. Ето защо е добре да водите кучето си, дори да минавате само за храна, обезпаразитяващи или друга причина. Идеята на това е кучето да види, че това място не е свързано само с лоши емоции и неприятни преживявания. По този начин то ще се чувства много по-спокойно и уверено. Ако искаш да има здраво и щастливо куче, последвай ме.